часа, виждате, е малко след 9, само че по пътя от тук нататък не виждам хора да работят. Тук до нас има хора, които си стоят още малко в другата посока, обратно. Обратно по пътя и в далечината не се вижда някой да работи. Лада да погледнем зад. Още не са почнали, те може би не бързат, но да погледнем табелата. Всеки строителен обект трябва да има тук в ляво табелата. Изграждане, възстановяване и обновяване на публични пространства в централна градска част и тъй нататък. GP Group, европрограми, така главен строител GP Group, разрешение за строеж от 2015 година, 2011, централна част, на дата на започване на строежа 8 март 2018, 300 дни, дата на завършване 2 март 2019, ама друг път е допълнено с тежък, такъв дебел фулмастер, така че това е сега положението. Сега да отидем да видим тези перки от акула нататък. Така наречените перки от акула, уважаеми зрители. Тук трябвало да има някакъв... Кат искали да има ограничения за предпазване на хората. Това нещо, дай го тук насам, това гледам, че не е закрепено. То е... Ето го така. То е, да, дори е бутнато, като гледам нормалната му позиция. Само че е доста тежко, в интерес на истината. Илана, сам да погледнем, ето това в оригиналното си положение и това е, не е застопорено. Това да е. Само че аз се питам, в задачката се питам, ако някой вземе, че се спъне, и това остро нещо и падне върху това необщо нещо, спокойно може да го убие. Било с такава форма, казват проектантите, за да не сядат върху него тук ходещите. Само че какво ограничава това? Наскоро имаше... Беско Дремджиев пусна един кадър, беше от някъде от една балканска столица. Никакви такива ограничители няма. Питам се и друго. Зимата... Това като замръзне този тук тротуар. И ако се подклъзне някой и се джасне по тия ръбове, си умира на място, като стойте гледай. И кому е нужно въобще? И погледнете какво, за какво става дума. Иначе е тежко. Иначе е тежко. Тежи поне 56, може и 100 килограма да тежи, било допълнително, нямало го по проекта, ама допълнително го изискали от това, от кат. Дай нататък. Върха на идиотията, уважаеми зрители. Върха на идиотията. Аз наистина не мога да си представя подобна идиощина. Как е възможна подобна идиощина? Тук на завоя на графа срещу хотел Рила сме свидетели на нова идиотия. Това нещо, което го виждате в страни, предстои да бъде рязано и тук, както е рязано напред, защото тук на завоя ще да се слагат и тия женски гърди. Ето това нещо, тези женски гърди ще ли да ги слагат тук, ето ги тук, за да пречат на минаването на колите. Виждате ли, за което гледате женските гърди, а асфалта, който е положен наскоро, беше изрязан, за да може женските гърди напред да се положи, защото да се пречи на колите да минават по трамвайните ленти. Наистина този ремонт за мен е върха на идиотията. Това е предизвикателство. Все едно, че някакви хора са пуснати от някакво психиатрично заведение да виждат докъде. Ето е тук. Това е рязано допълнително. Асфалта е положен наскоро, рязан допълнително, за да се сложат женските гърди. Какво ще спомогнат колите да не влизат, аз не виждам. Колата спокойно може да
си влиза и никакво препятствие не могат да бъдат тия женски гради, но въпросът е, че ремонт на ремонта на ремонта, както обича да казва бившата дъскалица, а сега кметица. Моля? А, това е нова. А добре, защо го рязахте? Защо? Трябва да се поставя да го ограничим колите да не влизат и същото време асфалтополагащата машина не може да положи асфалта, ако са сложени тия неща. А добре, да, защо не може ли да там да бъде... Чакай, той началника не дава да говорите ли? Не, става въпрос... Той не е началник, е работник като нас. Не може ли да не бъде слаган асфалт, да не се налага да се реже... Как да го изпълня? Няма такава машина. А добре, това какво ще спре колите? Няма как да ги спре тия гърди. Да пречат на трамвая. Какъв си да не пречат? Да не пречат на трамвая, защото може да се получи... Има той колата, пак може да влезе спокойно да го престие. Да пробва да си трошат колите. Ага, я. Така, добре. Нататък. Нататък да видим... И фактически големия скандал, заради който това невинно симпатично момче го отнесе поне като повод, е, че конкурента на GP Group PCT фирмата е кандидатствал с едни шумоизолиращи или поглъщащи вибрациите материали. Само че те са шкартирани заради тия материали, след което GP Group печели конкурса с обещанието, че ще използват други материали, само че в процеса на работата се решават да бъдат използвани материалите на PCT Group и оттам вече Крусев го съкъса. Не, въобще този ремонт е върха на безумието според мен. И то само е върха на айсберга. Малко нататък. Върха на безумието според мен. Как го изчислиха 40... Впрочем, нека да не казвам за какво малко разстояние, какви десетки милиони, и то виждате по европейски програми. Колко се краде, интересно, при 1,5 милиарда бюджет на София. Колко от тия пари действително се усвояват и колко се открадат и колко се крадат всяка година. Ремонт на ремонт. Уважаеми зрители, винаги съм се чудил. Ето се, този ремонт е 300 дни. Не може за 200, не може за 100 да стане. Колко време работят, на колко смени, по колко хора. Ето ги сега, 9 и нещо, фанали се тук с една количка. Виждате колко хора в момента работят, слагат. Там нататък сумата има стотина метра, може би, където трябва да се сложи, но ама... Къде са другите? Защо само толкова малко работят на това място? Перките от акула. Виждате перките от акула как ги изправят. Това е безумие, наистина. Наистина е някакво безумие. Не мога да си представя, че всичко това ще остане на така. Това е творение на някакъв болен мозък. Ако трябва да има някакви ограничители, трябва ли да ти ограничители да са толкова опасни за здравето на хората? Някой не мисли за тия работа. Видите ли, нов принос. Един работи, 9 го гледат. Часа е 9:30, няма и 9:30.
Или човека си чука си нещо. Не 300 на 1000 и 300 на 6 метира, че ремонт по този начин. Тук виждате перките от акули си земли, си там купчета. Тънцата се крият, че е много контур. Един работи, тук само 7 човека го гледат. Това е добро така, добро е, така... Добро почва. Тук работим. Зад нейлоновите, така един работи, трима го гледа. Тази в момента и никой не работи, един я чукаше нещо. Но просто хората има да е по-наток. Това е положението. Това е положението. И ние се чакаме ремонт, сега да чакаме да свърши ремонт. Уважаеми зрители, вече сме пред или по-скоро зад Народното събрание, където е служебния клуб. Малко обява за пръв път от 6 месеца и няма палатката. Вдигнаха вече вчера, защото победиха, както казват майките. Още малко тук да погледнем паркинга. Няма да гледаме оттатък паркинга, където БМВ-та и Мерседеси. Погледнете това голфче къде е паркирано. Погледнете къде е паркирано това голфче и тия две коли къде са паркирани. И тук отиваме към голфа, защото има, представете си, има картичка, визитна картичка. Какво четем на тая визитна картичка? Народно събрание, Елена Лилова, младши експерт, ПГ, Обединени патриоти. Представете ли си? От Обединените патриоти младши експерт, къде паркира. И аз видим се тук, другия, който паркира, не където е мястото, да видим тук, къде е този наш Лина Махди, главен специалист, комисия по енергетика. Лина Махди, главен специалист. А кажете ми сега, кое им дава право тук да паркират, където е забранено? Ева, идеални са. Ама направо са идеални. Тук на място, където е за инвалидите, виждаме, че има документ вътре в под предното стъкло. Но ето тези, госпожите ги... Ето, идеални са. Ама са направо идеални да ви слежат. Кажи, моля се, какво ти е възпалило тук за нещо поставено пред централния вход на бившия партиен дом, сега част от Народното събрание? Както стана Майдана в Украина, се появи този символ. Така, нека да го покажем. Откакто стана Майдана, се появи този. Беше първо долу, под стълбите, първите две години. От две години, това е трета година, се качва горе. Това е символ, нямам нищо против символите на празниците на отделните народи. Но да поставиш един символ върху друг символ, държавен, малко в повече ми идва. А той символ на кое е сега? Дай пак. Той е символ на Анука, празника, еврейския празник Анук. Миналата година попитах госпожа Караянчева разрешила ли, тя се притесни и каза, че не знае. Провери, без да иска го е разписала. Въпросът ми е сега, знае ли какво се разписва? Що е няма елхата там? Защо този символ не е, да кажем, пред президентството или пред Министерски съвет или пред Железната къща или до елхата при НДК, а е точно пред сградата на Народното събрание, което е символ на държавността ни. Това ме възмути. Представи си само за публиката.
Иван Стоименов, фотограф, журналист от 45 години. Отговорете ми на поне на въпроса, който ни отговорихте. Защо дадохте 27 милиона на Дуган? Пак бягат. Пак бягат. Няма отговор. Няма отговор. Студен резерв от закъсалата и фалирала финансово държавна Марица, ТЕЦ Марица Изток 2. Дадоха си студения резерв за 27 милиона и 400 хиляди на Дуган. Новия енергиен. И бяга. Продължава да бяга госпожа министърката. По същия начин не пожела да отговори и миналата седмица. Уважаеми зрители, часа е 11 без 10. Тук всички се бяха вкупчили, оператори, журналисти, да чекат Бойко Борисов, който трябва да дойде. Но моите очаквания се оправдават до този момент, че ще влезе оттам, откъдето не може да бъде снимано, защото когато има неудобни въпроси, неудобни ситуации по-скоро, той знае къде да ходи, в кои студия да ходи, знае, че там му спестяват неудобните въпроси. Уважаеми зрители, това е един чувал за буклук. Защо ви го показваме? Защото вътре има и хартия, и пластмаса. Ще кажете какво от това. Само сега ще видите какво от това. Най-насам, да по-давай нататък. Защото току-що една служителка, чистачка, или така да я наречем по-ясно, ето от този, от тази кофа за буклук, където има тук кофта за буклук, разделно събиране на буклук. Стъкло, хартия и пластмаса, от трите каквото намери вътре, го сложи в онзи всичко заедно. А нали, целта е за разделното събиране. Примерът е дребен, елементарен, но показателен. И в парламента безумието на държавата си вървят с пълна сила. И в парламента безумната забрана, примерно, за пушене не се спазва в стаите на парламентарните групи, но иначе се пъчат, че са против пушенето, пречат на бизнеса и така нататък. Подхождате към изобщо случая с напрежението между Русия и Украина? Изключително съм тревожен. Тъй като то не е напрежение. Завземат се кораби и се арестуват моряци. Така че то не е някакъв случайен инцидент. И въобще не мисля, че е случайен инцидент. И от двете страни. А имате ли информация за чужди кораби, които идват насам? Чужди кораби към момента. Знаете, че когато разрешаваме влизането на чужда военна техника, това става с решение на Министерски съвет. И когато видите такава точка, ще ми зададете този въпрос. Към момента няма. Но и аз като вас прочетох това, което
се говори, че ще идват такива кораби. Към момента няма. Винаги съм считал, че Черно море трябва да бъде място за туризъм, място за газопроводи, ферибот. Влизането на кораби, влизането на толкова могъщ руски флот от другата страна, неминуваме ще доведе до голяма криза. Още повече, доколкото така знам, на територията на Черно море най-добрите туристически курорти са в България. Това пряко ще ни засегне. Така че положа всички усилия. Полагам. Не искам публично да говоря какво съм сторил по темата с колегите в чужбина, в Украина и така нататък. Надявам се да се вложи здрав разум. И една предизборна кампания или вътрешно политически проблеми в друга страна да не водят до ескалация в Черно море. Иначе много прекрасна територия за водене на военни действия. Много прекрасна. Тук е сигурно 1% от брутния вътрешен продукт на Европа. Сиреч нищо. Като заплаха и ако мисля, че ние не разгадаваме тези планове, грешат. Полагам огромни усилия и се надявам тук държавата и институциите в нея да бъдат много консолидирани. Казвате, че са положени огромни усилия. Вече в нашата държава до момента каква обаче е позицията? В смисъл? Позицията за този военен конфликт, който наблюдаваме. Изключително негативна. По-лошо от това не можеше да направят. По-лошо от това не можеше да направят за Черно море. И моите опоненти, които на времето ме атакуваха, че съм против военна флотилия в Черно море, сега им се дава една голяма възможност да кажат, ето виждаш ли, не беше прав тогава. Не излиза ли малко с чужда пита, какво ме правят? Кой? Тези, които ще си разрешават конфликта в Черно море. Не излиза ли така? Чужда пита, какво ме правят? Защото Черно море е и на други, на други държави, които не участваме. Мисля, че ясно се изрази. Просто конфликт, който здравия разум не би трябвало да го допусне. Ако до Министерския съвет стигне такова искане, нашето не, вашето не, ще има ли значение? Надявам се да има. И затова казвам, провел съм много разговори по тази тема. Това ще обърка ли изграждането на Турски поток и съответно разклонението към България, за което Газпром намекна? Ако се случи? Ма разбира се, в едни такива условия се преговаря много трудно. И за диверсификацията на газа. И най-вече за нашия туризъм, за това, което Черно море искаме да бъде. Господин Борисов, може ли да чуем коментара ви за скандала с Влади Горанов? Не бягайте така. Не ви отива. Не ви отива да сте толкова страхлив. Не ви отива, господин премиер. Такъв страх от вас не ви отива. Мълча, защото като му задам въпроса, ще си тръгне. Мълча пред него и като тръгна. Защото усети, че ще му... Защото после ще ми скочи, че ми развалям работата. Мълчах. Семено, извинявайте. Да. Защо се хващате да вие да четете, точно вие от цялата група, вие да четете декларация, човека за свалена имунитет, човека с кого, срещу когото са повдигнати обвинения за купуване на гласове? Не види... Свалена имунитет не е осъдител на председател господин Диков. Аз знам, че не е осъдител. Тук един председател на една парламентарна група, дето влияше с няколко свалена имунитета по различни чинове. Четеше декларации с две присъди. Ма не ви отива вместо да... Вие сте човек с повдигнати обвинения. Ма няма значение. Какво значи, че съм с повдигнати обвинения? Ма най-малкото отива, вие да сте лице. Защо? Вие да сте лице на групата, което да чете... 80 души са лица на групата. Аз съм избран по същия начин, как са избрани останалите. Така че кой ще чете и кой няма да чете, го решава ръководството и колектив на групата. Добре. Така че притесненията ви тук са запълно излишни по този повод. Мерси. Нещо друго има ли да питате? Аз казвам, че това решение на групата на мен ми се вижда абсурдно. Абсурдно. Това, че е повдигнато обвинение, още нищо не значи.
Да. Наистина още нищо може да се окажете да. Невинен. Но човек с обвинение да чете... Така е. Колко хора има с обвинение? Приборете ги сам. Да, не. Но аз се чувствам дискриминиран по този начин, така както вие мислите. Аз не виждам къде е абсурда. Абсурда ми се струва точно вие да четете декларация... Нищо няма абсурдно. Особено пред Бойко Борисов, който именно по ваш адрес знаете как ви обвини в наркотрафик и така нататък. Не, знаете? Не, той вас имаше предвид. Вас имаше предвид, когато бяха го заблудили, че нещо, защото бяхте говорил с наркотрафикант от затвора. Така му бяха предадени неща. Въпросът е как му предават, как той ги трактува. Пък в крайна сметка най-важният въпрос е какво човек е извършил и какво не. Така че аз не се притеснявам, съм спокоен за себе. Но имате, доколкото знам... Не съм извършил. Окей, но имате записан разговор с затворник от затвора, нали така? Така. Нали е така? Нямам записан разговор. Поне така обяви прокуратурата. Нищо. То си е за сметка на прокуратурата. Нали ще признаете, че прокуратурата обяви такъв факт? Това са... Допълнително ще ги коментираме тези неща, какво е обявило, какво не. Въпросът е какво има в делото. Да, това е друго. Аз съм прочел всички неща, които ги има. Няма такъв разговор, не става въпрос въобще за такъв разговор с мен. Явно са приписвани на някои разговори и са ги хвърли върху мен. Добре, докъде стигна делото срещу вас, докъде стигна? Върват си заседанията, разпитаха свидетели, направени бяха общи ставки. И не е удобно сега да предричам един или друг изход. Добре. Добре, окей. Драго ми беше. И на мен. Нещо знаменателно, че до този момент, от 2 години и половина насам, откакто фактически ни осъдиха за арбитражното дело, само с работата свършена по АЕЦ Белене е да облечем в найлони двата реактора. И не, първо си ги платихме, така, след което вече като ни ги докараха, си ги облякахме в найлони и с това се приключи дейността по Белене в момента. Така е, така е, за съжаление така. Добре, де. И сега какво правим? Еми, този въпрос днеска се опитах да го задам пак от парламентарната трибуна на министър Петкова, защото това, което ни се предлага в момента, ми напомня преди около 20-ти години в Вашингтон завърших един курс публично-частно партньорство в областта на инфраструктурните проекти и енергетиката. И това, което ни го предлагат, ми се струва, че беше една от лекциите, които тогава четах. Така че това няма нищо в него практически смисленост. И това е една разработка по това как се прави един проект на публично-частно партньорство. Нещо се осушва толкова време. Аз се от 2 години чакам, че те и тук са на калоти на китайците. Те бяха няколко пъти в министерството, само че няма как да извикаш инвеститор да му кажеш, имаме една идея да направим нещо, ама вижте как може да го направим. Инвеститор иска конкретика, това ще бъде участието на държавата, толкова ще бъде на ангажиментите, които тя ще поема. Няма в света ядрена централа, която да е направена с абдикиране на държавата от каквато и да е било форма на гарантиране на функционирането на тази държава. От друга страна, тя казва Теменушка Петкова, държавата ще има блокираща в кота, на което Рамадан Аталай казва с пълно основание, според мен, че кой е луд да дойде тук, да сложи 10 милиарда евро или долара и държавата да му диктува най-важните решения. Аз го казах това нещо, само че малко в по-друг аспект го казах, че първо, това, което тя предлага в тази така наречена разработка, макар че ми малко трудно би го формулирал като разработка това нещо, е 20% участие в собствен капитал, 80% привлечен капитал в проектната компания. Проектната компания ще бъде от една страна НЕК, от друга страна някакви инвеститори, купувачи на енергия и така нататък, при което забележете, тя каза, че НЕК ще има миноритарно участие. Да, ама НЕК ще участва със собствен капитал в рамките на 1,5 млрд. евро. 20% от 10 милиарда са 2 милиарда собствен капитал. Тоест другите 0,5 милиард, които са за собствен капитал, ще ги донесат инвеститорите, но те ще имат мажоритарно участие. Някакси не си им наред сметките нещо. Имам чувството, че наистина хвърляме прах в очите на хората. Защо? Не мога да отговоря. Неясно ли си как стана така, че от фалиралата финансово ТЕЦ Марица изток 2 се отказаха от студения резерв и 27 милиона ги подариха на кмет Доган. Не съм наясно как стана. Мога да предположа, че може би имало някакви мотиви това да се случи, които нямат нищо общо с бюджета.
но казвам, мога да предположа, не съм сигурен. И нямам данни, че това е било така, но иначе пък изглежда странно един студен резерв да отиде и то на такава огромна цена в... Вие каква опозицията, като не сте го разровили до сега, не сте ни ясно? Робиме го, но отговора, който е, че на, понеже КЕВР определял студения резерв на ТЕЦ Марица Изток 2, тъй като държавно предприятие, нямало как те да се справят и те са се отказали поради финансови съображения. Казвам какво ни отговаряха. Ние ще продължим този въпрос. Това толкова идиотски звучи, какво има за да се справиш? Абсолютно. Ние този въпрос ще продължим да го разнищваме, защото наистина не е нормално да вървиме на студен резерв в една частна скъпа централа, която е газовата централа, нищо, че са нискоемисионна. И второто нещо, което не мога да си го представя е защо, примерно сега в най-големите студове, ТЕЦ Марица Изток 2 работи само на два блока. Също въпрос, който така... Хубаво е нали аз като човек, който участвам в парламента, мога да давам някакви догадки, да си измислям, може би изпадам в теория на конспирацията. Но, господин Диков, попитайте, наистина това са важни въпроси, министърката я. Министърката два пъти я питам, включително и днес. И какво отговори? Мълчи като ремсиска. Еми, значи има нещо. Дума не обел. Значи тогава поискайте по линия на достъп към обществена информация да ви информира. Там няма как да ви откажа, защото ще осъдите след това. Ма вие до сега трябваше да го разнищите 100 пъти, бе, да не видя ви си опозицията и чудото ви се чуди. Прав се, господин Дико, че трябваше това да разнищим, ама само това ли, то не остана нещо, което да нищим, а ние имаме някакъв капацитет човешка, да можем всичко да веднъж да го правим. За съжаление. Изморихме се вече да нищим, искаме смяна да сменим тази система, за да можем вместо да нищим да строим. Добре, разбрах, само че така няма да стане. Така както е, нищо няма да стане, защото важните неща не ги нищите. Съгласен съм, сигурно трябва малко не малко по-активно, а доста по-активно, че трябва да се включиме вече и в наистина в ироването и в областта на енергетиката. До сега не го правих аз по принцип да не вкарвам излишен шум в една система, която и без това не е в здравословно състояние, но с мълчание, с търпение и с опит да бъдеш толерантен към някои грешки, видимо няма да стане, ще трябва да сме да се борим както трябва. Значи, тук събирате сега да давате нещо като празнична пресконференция, доколкото избирате. Празнична пресконференцията е... Победоносна, айде. И не точно така, тя е разяснителна, защото много хора от увреждане нямат Фейсбук. Никой не знае кога трябва да подаде заявление, къде трябва да отиде. Искаме да помогнем на хората, защото ние сме наясно, и особено като майки, минавайки от врата до врата, обслужвайки администрацията, искаме да спестим на хората с увреждания всички тези разходки, да обясним по новите закони, какви са им правата и къде и какво трябва да направят. Това, което аз искам да колкото и да е неприятна и гадна темата, защото по-голема гадория в пик отдавна не бях чел по адрес на който да било човек. И мен ме интересува твоята позиция. Ами, много се... Първо се смях, като го видях, после обаче не ми беше толкова смешно, защото се чуда как са измислили толкова лъжи, кой ги ражда тези лъжи и как си ги измислят. Но най-вероятно, не най-вероятно, всъщност ще видим с тях в съда. Първо, вярно ли, че заради любовник сте напуснала семейството? Няма нито една дума вярна от всичките ми излияния в ПИК, не само срещу мен, а също всички майки, които са писали. Да говорим за точно конкретно за вас. Кое от това е истина? Има ли някаква истина в цялото? Няма никаква истина. Показва го на дъщеря ми, тъй като тя е голямо дете, да. Смисъл 17 годишна. Тя е потресена от случката и това, което мен ме тревожи единствено как ще го възприеме, тя не го прие геройски и каза, че ще се бори, че истината винаги побеждава и тя ще отиде в съда срещу тях също. Аз не мога да си представя, че примерно е лъжа това, че сте напуснала семейство и две години не сте била с децата си или не, нещо такова беше написано. Ами, за съжаление, те може би целят с това да ме унижат като жена, като майка, като човек, който... Това е нещо за тези две години, които те говорят тази година. Аз се борих с най-коварната болест в живота си. Все още се боря. И може би това е начинът да ме сръзат като жена, тъй като в това състояние и тогава и сега, в което съм, няма как да имам какъвто и да е любовник. Може би това е тенденцията, чисто да ме унижат по начин, защото нещо постигнахме. А сделихте ли се с съпруга или какво е положението? Развода е влезнал в сила 2011 година. Това няма... Много отдавна. Но, ама много отдавна, децата беха съвсем малки. Саша, може само да е
Добре, окей. И другото, което е, той е осъден на всички станции за най-тежкото насилие върху дете с увреждане. Детето беше в Пирогов след побой, нанесен от негова страна. Той е престъпник. Те защитават насилник на човек, на дете с увреждане.